гледате, аз сме късъща на Диалия цели. И аз тук двамата сме към нас. Моя интернет този път по-бързо се качва нещо. И днес ще правим Майнкрафт. Много оцеляване. Ще има поредица, нали? Да, ще правим поредица. Когато аз отивам... Без читване, чакай. Давай брат, давай брат. Ще се допълна. Човек, по-хубаво си го напускай, да си говорим, защото на клип много може да не се слушаш. Ще застава... Ладно. Не ладно. Не ладно. Не, 19-18 са. Делоп. Това направо. Окей. Без делоп, но... Чакай. Също да ви кажем, сега съм в живота, взел съм си лаптопа и интернетът му е невероятно бърз. Аз ги купам дърво. Не, бело, аз. Ай, бели дървета сбирам. Ай. Хубаво къщи ще направим бели дървета. Пуяка. Или искаш да идем по-татъка там? Не искам бели дървета. Не ми харесват белите. Не ти харесват, ай. Дай поне да обработам. Не, остане, не е трябва. Вземи. Не, мани. Комче! Зарежи го толкова, идва. Брат, чекай ме. Няма читване, да знаете от историята. Кажи. Няма читване. Надявам се да ви чувате мен и мафиота. Надяваме се. Акация, да. Малко правичка. Ти от теб и крави там, от теб е нещо ядно да сбериме, аз през време дърво ще сбирам. Така само положим и посмакати. Нищо бе. Не разбирай. Абе, там има крави, бе, шуми. Добре, ти го разбивай. Ако забелязвате, това е тече пака, как не? Греви крав. Човек ти отивай за животни, аз... Добре, аз само си обработам дървото и ги цепам животни. Аз тук сбирам дървенци и... Че е ладно. Човек, стой. Направи един крафтинг, как го имаш дървен. Добре. Да направиш един дървен меч, да те ще... Иска ти направим пръчки. Лекси, ето мале. Айде. Събравих си сега с скайпа. Не си го изгаса от киз, да не знаеш си паролата. Сложи някъде крафтинг да не. Дай вече. И аз... Даро на видео. Я знаеш, че и Даро снима? Не знам. Аз абонирах за него. И аз така. Дай чупим крафтинг. Не го чупи, аз се правим. Добре. Браво, ти го вземи, ти го чупи. Браво, аз съвсем скъп. И ти там едно браво на тебе. Аз съм съвсем брат. Айде. Човек. Лопата да правим? Ако искаш. Няма да стигне дървото на мен. Лопата и кирка ми трябва. После всяки направо кирките. Нати брадата. Аз. Стига. Нати кирката. И че всяки направим още. И аз стигнам на дървото. Това е Майнкрафт, много оцеляване. Две опати, нали? Също ще ви кажем, ще правим поредицата, ще снимам какво на нашето бъде оцеляване, когато аз съм в филата. Да, и ако се чуете, това ще е често. Ще си взимам лаптопа и ще отивам до него. Вече сме си избърстовили. Ти отива и убива живота там с меч. Окей. Я тук едно крава, тек се крие. Това си ще няма да спринтам. Ти убивай там, сбири колко крава да имаме. И после къщата почва. Добре. Ой, кравата. Искам да пояздам малко. Съплики е за малко да ползвам. Добре, искам да пояздам колко. На ти се не ми дава. Сега ми дава. Съплики е по-хубаво. Добре, спирам за малко. Превърнахме си. Така, още да убирам дърво. Аз искам да убирам, тук вече няма кравички да ги работи. Помеш нашите скайпълк оцеляване и аз бех с това същия терче пак. Да, верно. И че то терче пак е много хубаво. Знам, аз ти казах. И на клип с скайпълк го казах всъщност.
Тя не става грозна. Човек, ако искаш, айде избира да къщата да стане чудесно. Дървото заседна. Дигни се, Знаеш кокинат? дигни се до дървото нагоре. Добре. Ето аз го брах да знам. Аз вече един стак и 14 дърво имам и две пръчки, един крафтик. Браво. И две такива за дървета. Фиданки. Меч, правда, киркаю. Аз тях за камък да взема да направя камък. Окей. Я и овце, и отъпна. И си по този случай. Даже и овцете. Да, с кирката. С кирката да ги тепам. Не бе, с нечо и ги отъпна. О, тук има един спайлер на него, бе. Не бе, човек. Че ти къде си? О, човек, ти си. Вече ки сме заедно, не да се разделим. Ти си към акациевата гора. Ти си там, дек има поне, бе. Да, там. Я там долу дек има овце, дуриански гори. Престай, стой. Къде си? Не съм некъде. Това место тук не съм минавал вече, да. Трябва телепорт. Да направим. Сопли на пауза. Добре. Ще се върнем, като се намерим. Намерихме се. Я за теб съм, бе. Защо снимаш? Абе, снимам, върнах съм. Окей, я овце. Овци. Че аз съм за скирката. Я тук съм, човек. Дай, че Ако се загубим, пак ще телепортвам да. Не е толкова страшно. Ще отлагам много. Не лагаме, не лагай. Мето ти е мега бърз. Ларен! Манавчо! Не, пазвам. И тук още манавчо. Арн! Манавчо! Намерих Арн. Браво напред. Манавчо, искам да опоряздам. Това е на Noob 622 магарето, Манавчо. Ако не знаете кой е Noob 622, той е един наш приятел. Ето правихме трофейл. Да. И това, нали, правихме едно оцеляване. Виж, след към мен книгата в Американо. Че, само да кажа, ние правихме едно оцеляване. Имаше един такъв... Noob 622 имаше някакво... Как беше са? Позалца. Магари. И се казваше Манавчо. И някакви зомбита там нещо Херобрайн го уби. И така. Херобрайн победи днеска е срещу деца да го призва. Не съм го призвал, аз на 100 пъти се опитах да го призвам. Он сам се призвал. Нещо такова. Брат, къде си? Мина. До теб беха. Тук ли? Не. Чакашки излезне да ме види. Ето, виждам ти ника, брат. Да, Айде, дай, аз искам малко да копкам. Не, Айрон, това е Айрон. Дай да изкопам, може ли? Крафтинг. Аз имам и камък, чакам. Окей. Че аз ти направя камък на тук. Добре, направи на мене, че само бързи да Че да берем Айрон. Добре. Аз съм една камък на кирка направи. Ти иди малко копай надолу. Като клики ли къща? Ако искаш, ай. Тук вече го разчистих. Тук не е мината, сега да я копам. Тук не е къща. Имаш ли... Опа, аз пасая рампа. Какво да имам? Имаш ли такова? Колко вълна имаш? 3. Че саки ти ги намагаш там си. Не, трябва да още. Още 3. О, че намерих. Има още овци там, че саки. Я още една овца. Тук гледам има само манавчо. Човек май, това беха всички овци. Тук има само манавчо. Ами имам такова 3 вълна и една сива вълна. Нищо и само още направи да го. Аз ки лесно, ти ги легнеш. Окей. Идвам. Тук е един крафтинг, дай вълната да ти направя небо или аз ки легна. Аз ти направя. Имам си дърво. Че аз ки направя 6. Ще оставиш описание отдолу. Как ти е сървър? Да, IP-то и... Ама честно го отварям.
Аз често се оставя, често се взема дървени неща. Кирката. Дървени неща. Дали си поставям леглото? Еми, дек искаш. Добре, я тук. Ела газ. Айдам. Там е по-остава. Хайде, ето, кто? Джон Вей. Джон Бай. Джон Вей. Опа. Ето. Вътре съм. Да си кратко малко така. Че иди ти избери дърво и не го изработи да направим. Аз кидах мината. Искам малко да си кратна. Имаш ли камък? Давай, имал си, бе. Направи една кирка. Направи и една печка. Дай ще ти дам едно камъче. Дръж. Да, ето. Направи една печка и да сложим. Отгоре на крафтинг, ако искаш. Аз тям отгоре. Ако искаш ти иди от теб и овце или мината си. Нека си направим някакви каменни ай. Аз изразходвах всички такива. Шо? Камени. Добре, дай. Остиям в мината. Първо с дървеното просто. Че аз тям да събера. Я тук тук ще има дърво, аз ки събирам малко дърво. За такова, да направим факли. Че трябват много. Не, така доста. Човек, надявам се, човек, аз съм гладен. Аз стискам палца да... Дайте да. Не, сложих от печката, се изпържи, аз още. Ама няма въглища. Аки турам дървото. Не, малко дърво сложи. Колко дърво? Еди, колко пържоли има? 4. 5. 5 да турам, окей. Чакай,